деление на две числа. Нарочно пропускам една думичка тук и тя е естествени числа. По принцип, сега ще говоря за деление на естествени числа. Обаче, за да не обърквам прекалено много да става прекалено сложно като изказ, затова просто ще говоря за две числа. Кои са естествените числа? Естествените числа са числата, с които броим. Така че все пак ще поговорим за естествени числа. Ще ги напишем. Естествени числа са тези, с които броим. С кои броим? Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И сега въпросът е: 10 е естествено число ли или не? Ами естествено е, защото и с него броим. 10, 11, 12, 13. Това са естествените числа. Хайде да помислим сега. Числото 121 е естествено число ли е? Ами. Имаме на на покрива имаме 121 гълба. Значи естествено число. Защото можем да преброим колко гълба има там. Числото 1 милион 500... Чакайте, ще го напиша, защото аз ще го забравя кое е. 1 милион 500 хиляди 671. Това е естествено число ли е? Естествено число е. Можем да кажем, че в България има 1 милион 500 671 връбчета. Можем ли? Може би са милиарди връбчета, не знам. Естествените числа са тези, с които броим. Или по друг начин казано, цели положителни числа. Цели положителни числа. Има спор дали нулата е естествено. Естествено ли е нулата? Ами, броим ли с нула? Хем броим понякога с нула, хем... Не ни е най-естествено да започваме да броим от нула. Програмистите го правят, но програмистите са по-специален вид същества и не можем по тях да всички да се равняваме. Така че нулата е малко неясна. Примерно, къде, имаме, къде започваме да броим с нула? Ако видим градусите, те започват от нула. Само, че при градусите, там работата е, че градусите не са точно естествени числа, защото има примерно 3,5 градуса. Това значи 3 градуса и половина. Значи не е баш естествено число градусите, така че не можем оттам да съдиме същото и с сантиметрите. Те започват от 0. Започват от 0 сантиметра, след това е 1 сантиметр. Сантиметрите мога да ги нарисувам така. 0 сантиметр, след това е 1. Тук е 0, тук е 1, тук е 2 сантиметра, тук е 3 сантиметра. Тук е 4. И в някакъв смисъл следно сме започнали от нулата. Но пак е на кантар. Не мога да кажа. Аз съм полза за това, че нулата не е естествено число, защото нулата е открита доста късно в историята. Сега ще ви излъжа кога е било. Но древните римляни не са ползвали нула. Някакси те нямат знак за нула. Ако видите римските цифри, там няма начин да се изрази нула. И просто някакси хората, когато е ставало, ставало, въпрос за нула, просто са казвали няма и не са го разсъждавали особено. Докато а, едно, две, три, това всеки го знае, колко пръщите имам на ръцете, 10. и така. Та. Нулата не е броим за естествено число. Сега как се делят две числа? Естествени числа, тоест как се борят тези числа, които са цели, с които броим, така че да получим пак цяло число. За тази цел е много важно да си спомняме таблицата за умножение. Таблицата за умножение е сега ще извада една извадка от нея, примерно 2 по 3 е равно на 6. 3 по 3 е равно на 9. 4 по 3 е равно на 12. Ето ни е таблицата за умножение. И сега, ако аз преместя тройката тук и кажа. Ейде, няма да я преместам, защото не е математически добре го написано така. Ще тегля на черта, ще си препиша тези резултати като 6. 9 и 12 ще ги разделя на числото, което е единия множител, 6 делено на 3. Е равно на другия множител. 6 делено на 3 е равно на 2. После, 9 делено на 3 е равно на 3, 9 делено на 3 е равно на 3. После 12 делено на 3 е равно на 4. Това е един начин да се случат нещата. Има и друг начин. Другият начин е да разделя произведението. Това се казва произведение. Когато имаме множител, множител, резултатът се казва произведение. Мога да разделя произведението на другия множител. Аз го разделих на тройката, но мога да го разделя и на двойката. Тогава ще стане 6 делено на 2 е равно на 3. Тук ще стане 9 делено на 3 е равно на 3. Тук и става същото, понеже двата множителя са равни. И тук става 12 делено на 4 е равно на 3. Виждаме, че нещата са заменяеми. Когато имаме Делението е нещо като обратното на умножението. Имаме 2 по 3 равно на 6. Това значи, че резултата 6 мога да го разделя и на един на множител, мога да го разделя и на другия множител и ще получа някакъв резултат. За това е важно човек да знае таблицата за умножение, преди да подхожда към деление. И още повече, Човек трябва да си създаде една собствена таблица за деление. Виждал съм, че такива съществуват. Даже си купих, но не знам къде е, не ми е под ръка. Таблица на делението. И се чудя защо в училище ние не сме учили таблицата на делението, като тя е много полезно нещо. Таблицата на делението ни показва, ни помага да запомним кои числа, на колко, като се разделят, колко се получава. Сега, не е казано, че трябва да го помните, но когато го запомните, нещата стават много по-лесни. В математиката нещата се, за да научите математика, нещата се свеждат до няколко неща. Първото, е да запомните някакво правило, някаква. дори да е просто да запомните наизуст, колко е 3 минус 5. Запомняте на Исус колко е 3-5. Разбирате, същността на 3-5, можете да си поиграете с него. Например, рисувам си 5 ябълки, това са сини ябълки, много интересно, някакъв нов сорт. 5 сини ябълки и искам да извадя 2 от тях. И изваждам две от тях. Махам ето тези двете. Хоп, хоп. И получавам ето тези три ябълки. Тоест, не само го назубрям, че 5 2 е равно на 3, което си е полезно само по себе си, но и аз вече втора, в някакъв друг етап е вече разбирам смисъла на 5 2 е равно на 3 и когато ми се сменят числата, аз ще мога и с новите числа пак да успея да намеря решението, защото съм разбрал смисъла. Ако само като папагал си казвам 5-2 равно на 3, без да разбера смисъла, друг път трябва пак като папагал, да науча 37-23, колко е, да го науча на изус, та да евентуално като ми се случи 32 минус 27, аз да го позная. Но математиката е така направена, че всъщност човек има нужда да помни по-малко неща, когато разбере смисъла им. Но това не е само за математиката. Всяка дисциплина, всяко нещо, което искате да научите, много по-лесно се научава, когато вникнете в смисъла на нещата и много по-трудно се научава, когато просто искате да назубрите нещо, за да си вземете изпита. Ако искате просто да назубрите нещо, за да си вземете изпита, това нещо работи и има смисъл, т.е. това нещо е в главата ви до момента на изпита. След това то изчезва, защото си е изпълнило своята цел. И третото нещо в математиката е да намирате приложение на това, което сте научили. Значи три неща. Да запомняте някои неща, като все едно да запомниш азбуката, да запомниш някои основни основни... Например, човек трябва със сигурност да помни, че едно плюс едно е две. Защото, като порасне и като му кажат, ех ти колко си глупав, не знаеш едно плюс едно, че е две. Разбира се, то това е израз, понякога се използва този израз, колко си глупав, че не знаеш, се. Тоест, когато се. Когато се употребява израза това е лесно като едно плюс едно равно на две, си има предвид, че нещото е толкова. Елементарно и очевидно, колкото, че 1 плюс 1 е равно на 2. Така че това е шега. Не, не запомняйте само, че 1 плюс 1 е равно на 2, запомнете, че и 1 плюс 2 е равно на 3, запомнете, че 3 плюс 5 е равно на 8 и може да запомните няколко такива, които са в началото на. В... да събирате с малки числа. Някои неща трябва да ги запомните на изус. С времето. Те ще са ви такава даденост, че няма повече на къде. Така, отклонявам се. Връщаме се към нашата тема. Деление. Както казахме, делението е свързано с умножението. Имаме таблица за умножение, която ни помага при делението. Аз съм си направил таблица на делението. Само че да видим дали ще я намеря. И дали ще я снимам. Така, това е моята таблица за умножение. Всъщност за деление. Това е моята таблица за деление. А, не е таблица за деление. Добре, ето, вече имаме таблица за деление. И вижте аз как си направих таблица за деление. Първо си направих таблица за умножение. И след това от тази таблица за умножение направих нещата обратно и си направих таблица на деление. Много е полезно човек от време на време да си припомня делението. Не само от време на време. Ако си ученик, това трябва да го правиш три пъти седмично. Както три пъти седмично ходиш на плуване или играеш бадминтон или имаш някакви други занятия свързани с научаване на даден инструмент, музикален може да е, или да развиеш някаква сила, по същия начин три пъти седмично трябва да се упражняваш по математика. Три пъти седмично, за да, не е всяка, за да не е всеки ден, разбира се, за да не ти е прекалено. За тези, които обичат това, може и повече. Както има фитнес маняци, които всеки ден ходат на фитнес, но има такива по-обикновени, които ходат по три пъти седмично. Така, три пъти седмично, човек, който е пети клас, трябва да си припомня таблицата за умножение и таблицата за деление. И аз съм си направя една таблица за умножение, която е едно по едно е равно на едно. Как се припомня, ето точно сега това ще видим. Как се припомня таблицата за умножение? Просто я изговаряте. Изговаряте си я на ум. Или на глас. По-добре на глас. По-късно, като пораснете на ум. Едно плюс едно е равно на едно. 1 плюс 2, защо говоря с плюс, като е по. 1 по 1 е равно на 1. 1 по 2 е равно на 2. 1 по 3 е равно на 3. А, пак грешка. Те са обърнати по друг начин. Затова трябва да си ги гледаме и да си ги чета. 1 по 1 е равно на 1. 2 по 1 е равно на 2. 3 по 1 е равно на 3. 4 по 1 е равно на 4. 5 по 1 е равно на 5. 6 по 1 е равно на 6. 7 по 1 равно на 7, 8 по 1 равно на 8, 9 по 1 равно на 9 и 10 по 1 равно на 10. Ако вкарате и патус, това ще ви помогне да още повече да се затвърди нещото в главата ви. Не случайно има такива стихотвореница или а, рими, които ни помагат да запомняме разни неща. Сега, таблицата са с едно елементарна, но е странно, когато Тоест, наистина, понякога се получава, когато човек е под някакво напрежение, ако не е тренирал добре, е под някакво напрежение и вижда в една задача, където трябва да си изчисли две по едно е равно на колко, и понякога хората се шашкат, защото не са усвоили простата, простото действие и вече са тръгнали да правят големи задачи, свързани с умножение и деление. Няма лошо. Човек учи по различни начини. Но понякога човек трябва да се връща към основите. Трябва човек да има всяка седмица да има някакъв момент, в който се връща към основите, припомня си основни неща, като как се събира, как се брои, как се изважда, как се дели, как се умножава, за да може да се поддържа в форма. И не говорим за по два часа да. Да си преговаряме едно по едно. Няма нужда. Просто, както на една тренировка, преди истинската тренировка, има загряване, има разтягане. Така също и с математиката. Преди да започнете да учите математика, преди да си решите домашното, преди да си решиш а, м -м, примерно подготовката за контролното, направи си малко фитнес. Фитнес за 10-15 минути. Таблица за умножение, таблица за деление, събиране и изваждане. Имам таблици за събиране и изваждане. Това са тренировъчни материали. Човек не може да очаква, че а, математиката е нещо, което а, свишимо кацвава кацва на главата. Това са много малко случаи, в които по този начин се случва. В повечето случаи трябва да се свърши някаква работа. И както човек ходи на всякакъв вид тренировки, може дори на някакъв музикален инструмент, така и математиката изисква някакъв вид упражнение. И загрявка. Ето е моята таблица за деление. Как съм я направил? Ами тук имам едно число, тук имам второ число. Тези числа са си просто числа. Този знак не върши никаква работа. Сложил съм го само, за да мога визуално да го виждам. В... Това е Google Sheets, което е електронна таблица. В тези електронни таблици умножението не е с точка, а е с звездичка. И всъщност ето тук, където пише произведение. Ако цъкна, ще видя една формула. Тази формула всъщност е тази клетка по тази клетка. И тя ми ги изчислява. Тук, ако цъкна, да видим какво ще се случи. А, и тук е формула. Всъщност, тук взимаме тази клетка. На готов. А тук какво е? А, и тук е формула. Взимаме тази клетка. На готов. И тук какво е? Формула изчислява това, делено на това. С при електронните таблици. Делението е с наклонена черта. И ето аз сега си имам таблица за умножение, таблица за деление, с които мога да тренирам всеки ден. По 10 минути да преговоря. Дали ще на случайен принцип ще си избера някои числа, които да, ги, да си ги кажа, или просто ще си хвана от началото до където стигна, само че по този начин. Може за 15 минути да не стигна до много далече. Така че следващия път трябва да запомня докъде съм стигнал, за да тръгна от следващото число. И сега ще върнем малко надолу. Ето тук. Таблица на деление с 3. 3 делено на 3 е равно на 1. Показвам какво да правиш. Когато тръгнеш да учиш и когато се загряваш с таблицата за деление. 3 делено на 3 е равно на 1. 6 делено на 3 е равно на 2. Даже може да се усмихвате докато го казвате, за да ви е приятно. Понякога, човек, когато е намръщен и магадно, защото трябва да учи математика, просто като се усмихне, тя става една идея по-приятна и по-интересна. 9 делено на 3 е равно на 3. 12 делено на 3 е равно на 4. 15 делено на 3 е равно на 5. 18 делено на 3 е равно на 6. 21 делено на 3 е равно на 7. 24 делено на 3 е равно на 8. 27 делено на 3 е равно на 9. И 30 делено на 3 е равно на 10. Сега, аз току-що загрях. Но сега мога да загрея още малко. Как ще загрея? Като, като си скрия таблицата и се опитам да ги кажа без да ги виждам. И сега тук е въпрос на умение, което си придобил. Ако си по-неуверен и все още не знаеш наистина добре таблицата, тогава не си ги казвай десетте на куп и после да си ги преговориш сам. Казвай ги по две, по три. Примерно, ето аз съм, да речеме съм трети клас и не знам все още таблицата с три. Забрал съм я, мързяло ме, не съм я научил, само някои от числата ги знам, а някои не ги знам. Как да си направя тренировка за деление с три? Ами, заставам тука, имам си я таблицата и тук и прочитам Първите две. 3 делено на 3 е равно на 1. 6 делено на 3 е равно на 2. И сега поглеждам там горе във ъгъла и казвам 3 делено на 1 е равно на 3. 6 делено на 3 е равно на 2. И вижте как се обърках, защото не внимавах. И сега, понеже се обърквам, значи, две са ми много, вижте, дори на мене са ми много две, не мога да ги запомна. Тогава тренирам последния начин. Не ги си ги казвам по две, а си ги казвам по едно. Един ред. 3 делено на 3 е равно на едно. И сега казвам много ну, или гледаме там в тавана. 3 делено на 3 е равно на едно. Така ли беше? Така беше. Yes. И се така и се потупвам по рамото. След това. 6 делено на 3 е равно на 2. 6 делено на 3 е равно на 2. Поглеждам пак някъде далече и казвам 6 делено на 3 е равно на 2. Yes! И така минавам на следващото. Когато придобия повече увереност, ще си ги казвам по 2. Наведнъж. Примерно сега ще се пробвам да си ги кажа по 2 наведнъж. 9 делено на 3 е равно на 3. 12 делено на 3 е равно на 4. 9 делено на 3 е равно на 3. 12 делено на 3 е равно на 4. Е. И по този начин аз си тренирам паметта. Тренирам способността ми да запомням неща. Как се тренира способността на човек да запомня? Като човек трябва да прави опити да си спомня нещо, което се е случило преди. Има различни начини това да се случи, т.е. Да човек да си спомни. Примерно може на края на деня да си напишете дневник. Случи се това е това, скарах се с този, говорихме си разни неща с онзи. По този начин човек се тренира да си спомни какво се е случило днес. Другия начин, който човек да си, с, може да се учи да, се, да помни, е когато си казва нещо и след малко си се опитва да го пресъздаде. Примерно, взимаме ето това 2 по 3 равно на 6 и искам да го запомня. И аз си казвам 2 по 3 е равно на 6, прочитам го единия път. Първо го прочитам. Винаги първо започвам с най-лесното. Прочитането е най-лесното. Прочитам го. След малко, След малко си казвам колко беше 2 по 3. Може би да си го напиша на някакво лишче 2 по 3 равно, без да има отговор. И понеже преди малко съм го прочел, сега ще си погледна 2 по 3 равно, беше май 6. И по този начин аз се опитвам да си запомня нещо, което тук още съм научил. И не трябва да се подценявате, че нали, говорим за нещо просто като 2 по 3, о, че е 6. И един от най-големите проблеми е когато човек подцени проблема и си мисли, че то е много по-просто, отколкото всъщност е. След като освоиме таблицата за умножение, можем да знаем на изуст, т.е. ние като освоим на изуст, вече ще видим, че когато имаме 48 делено на 12, няма да е нещо, което да ни е трудно да го изчислим. Сега, ако сме го забравили, математиката ни дава методи да го разбереме, дори когато сме го забравили. Например, аз съм забравил колко е 48 на 12 и не мога да го изчисля по стандартния начин, защото си свалям четворката, ама 4 на 12 не може и трябва да си сваля и осмицата и пак съм си в същото състояние, че не знам колко е 48 на 12. Единият начин е този тип, когато ти се падне и когато си в състояние, че нямаш таблицата под ръка на изпици, не можеш да я решиш или пък си настроежа, където хиляди работници чакат твоят отговор, за да могат после да построят стената, която ти си измайсторил, тогава човек може да прибегне до това да хване 12 и да почне да си го умножава с разни числа, за да види какво може да се случи? 12 по 1 очевидно, че е 12 и няма да ми свърши работа, затова ще умножа 12 по 2. 12 по 2 е 2 по 2. Почваме с най-младшия бит. Най-дясната цифра е най-младша. Не най-младшия бит, а най-младшата цифра. Почваме с най-младшата цифра. Това е най-младшата цифра, защото е най-отдясно. 2 по 2 е 4. Едно по 2, 1 по 2 е 2. Значи 12 по 2 е 24, а ние търсиме 48. Значи това не ни върши работа. 12 по 3 е колко? 3 по 2 е 6. Значи младше, най-младшето число, 12-ката, И умножаваме с тройката и получаваме шестичката. След това Единичката умножаваме с тройката и получаваме какво? 1 по 3 3 30 и 6. Пак не ни върши работа. Добре, значи остава Т.е. не оставаме, ще продължаваме напред. 12 по 4 колко прави? 2 по 4 8 1 по 4 4. Тадам. Значи 48 деляно на 12 е 4. Като го казвам това, всъщност сега се хващам, че човек е полезно да знае таблицата за умножение над 10 до 20. Има ключови числа, които човек трябва да ги знае без така, да му е лесно да ги възпроизведе. И в случая видяхме как ако сме забравили и нямаме идея колко е едно число делено на друго, тогава можем да върнем обратно нещата, да се опитваме делимото. Сега да видим кое беше делимо и кое беше делител. Това е делимо, това е делител. с не делимото, а делителя да се опитваме да го умножим по разни числа и да видим дали няма да получим Значи имаме делимото, това число. Не, пак па го обърках. Сигурно и учениците така бъркат като мен. Делителя взимаме ето това число делителя. Делителя е това, на което делим, а делимото е това, което делим. Значи направо ги записвам. Делимо делител, а това е частно, което не е много смешно. Частно. значи частно? А, то може от руски език нещо да е. Така. Значи, това е делимо, това е делител, това е частно. И всъщност ние, ако не знаем частното и искаме да го намерим, но не знаеме колко пъти делителят влиза в делимото, тогава това, което правим е, че умножаваме делителя, го умножаваме по различни числа, за да видим кое от тези числа ще отговори на нашия резултат. И в случая видяхме, че 12 по 4 е 48, значи четворката идва тука, и това е нашето търсено част. Толкова за сега, като първи пилотен непланиран е урок. А, мисля, че се получи интересно. Може да е малко разхвърляно. Надявам се да ви е било интересно. И ще се постаря да има още уроци.